Здравейте и честит празник, Иванов ден, честит Рождество Христово и на всички православни, които празнуват по Юлиановия календар. За съжаление обаче, настроението не е до там празнично, тъй като вчера ни напусна актьорът Филип Трифонов. Като студент във ВИТИС Кръстьо Сарафов, той учи актьорско майсторство в класа на Апостол Караминтев, работи в различни театри в София и страната. През 70-те и 80-те години на миналия век изиграва главни роли в знакови за българското филм, за българското кино филми, като Момчето си отива, Оркестър без име, Изпит и още много други. Филип Трифонов е носител на множество награди и отличия. Почетен гражданин е на град София. Бог да го прости. Утре съвсем логично ще посветим значителна част на нашето предаване на големият български актьор. Сега и темите в днешното предаване. Първата ни тема, съвсем някакси символично свързана, е свързана с Джордж Оруел и засилването на интереса към този абсолютен класик. Издателски стратегии, читателски търсения, защо точно този автор и неговите произведения толкова много вълнуват вниманието и на читателите, и на издателите. Наши гости по темата са Ангел Игов и Константин Вълков. Здравейте, добре дошли. С тях след минути ще започнем нашият разговор. Освен това, с Найден Тодоров ще преговорим звездните солисти на Софийската филхармония през новата година. Има изключителни новини, свързани с Софийската филхармония. Какво ни е приготвила днес Александра Гюзелева, ще разберем в този момент. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Ние тук сме в Националната художествена галерия в Двореца и ще се откъснем от новините от България и от света. Ще се потопим в красивия свят на картините на Никола Танев. 130 години от рождението му. Голяма експозиция се открива тук в Националната художествена галерия в Двореца. Препоръчваме на всички наши зрители, които имат възможност, изключителни картини. Знам, Дими, че и ти си един от големите почитатели на Никола Танев. В нашето предаване около 5 декември, предполагаемата му рождена дата, направихме разговор, посветен на живота и съдбата му. Тук картините са обединени под заглавието на път, от негови пътешествия, разбира се, има и от България. Но тук може да се видят картини от Берлин, Мюнхен, Краков, Париж, Венеция и още много красиви места, изключително талантливи. Талантливо пресъздадени от Никола Танев. Точно така. Благодаря ти, Шани. Преди да продължим с първия ни разговор, да видим няколко акцента от културния фиш за днес. Предложенията ни за днес започва с виртуална обиколка на Британския музей в Лондон. Той се нарежда сред най-големите и най-богати музеи в света. През 2013 година е петият най-посещаван такъв с близо 6,7 милиона посетители. Към днешна дата музеят показва около 6 милиона обекта, които запечатват културната история на човечеството от най-стари времена до днешния ден. Прочутете с египетските мумии, розетския камък и с античните си съкровища. Поради липса на място, складовете му също са препълнени с произведения на изкуството. Експозициите могат да бъдат видяни онлайн на официалната страница на Британския музей до 21 февруари. Днес в театър Надфис може да гледате спектакъла Нечистата по текст на руската авторка Нина Садур и по мотиви от повестта на Николай Гогол Вий. Екипът, който работи по спектакъла, се състои от професор Марков и асистентите му Анастасия Лютова от Мала градски театър зад канала и Калин Ангелов, който е режисьор на постановката. Актьорският състав е част от класа на професор Марков, а спектакълът има заложен и музикален откъс.
Анастасия Лютова споделя, че пиесата е за това какво виждаме, колко виждаме и въобще осмеляваме ли се да погледнем. Началото е от 19 часа и 30 минути. До 29 януари в столичната галерия Астри може да разгледате изложбата формат 30 на 30, която се провежда за 19-та поредна година. В нея са показани над 100 български художници от различни поколения и стилове, както и 5 чуждестранни автори от Съединените щати, Австрия, Румъния и Северна Македония. В последните издания кураторът Вихра Пешева започва да показва по едно платно в размер различен от 30 на 30 и носещо съвсем друга информация към посетителите. Тази година за първи път в страната могат да бъдат видяни произведения на художника Алберт Хаджиганев, сред които са Долината на Олвера, Пролетта в клоните на Върбата и Мъгливата утрин на Нормандия. И така, нови издания на Джордж Оруел. Те са тук пред нас. Виждате, тези са на Сиела, класиките 1984-та и Фермата на животните, а на издателство Кръг Не оставяй аспидастрата да увехне и Глътка въздух. Виждате какво изобилие с нови преводи. Интересно е. Че и твърди корици, нали си говорим за полиграфия? Точно така, твърди корици колкото винаги и за предпочитане. Няма какво да се лъжим. Но така или иначе, този интерес, господин Вълков, към Оруел, към нова гледна точка към Оруел през новите преводи, издателски интерес, има наистина засилено читателско търсене именно към този автор. Че дори днес, за това, което се случи снощи в Капитолия, гледах едно предаване анализаторско и хората абсолютно правилно съобщиха, защото там въпросът беше, ма как така се случва това в Капитолия, какви са тия хора, дето подкрепят Доналд Тръмп. Те са 70 милиона души, които са гласували за него. Как кои са тези хора, и един напомни за новината от вчера, която си разпечатах, която е една от централните теми на Оруел за политическата коректност, за промяната на езика и така нататък. Парижката опера планира свалянето на Лебедово езеро, Лешенкотрошачката и Баядерка, утвърждава ли бялото превъзходство. И така нататък. Защото Лебеда е бял, пък лошия е черен. Да, в Баядерка има една сцена с тъмнокожи дечица. За Лешенкотрошачката не мога да си спомня, но както и да е. Натрупването на такива новини за политическа коректност, в някакъв смисъл за промяна на това, което се е случило, промяна на езика, независимо поради какви причини, се струпва на главите на един определен контингент, ако мога така да кажа, хора, било този от 2% на Оруел, които той казва, или от останалите 87 по-надолу, които не могат да намерят покой, решение, подслон в мислите си, защо това е наложително, защо трябва да се случва това. И те намират подслон в Доналд Тръмп, който е представител на антиполитическата коректност. Така че темата за политическата коректност, ако я изведем като една от неговия нов говор... И няма как да не го изведем. Аз малко се изненадах, че... Ние сме поласкан, че казваш ти си. Аз не съм познавач на Джордж Оруел. Не, но сме водили с вас, господин Вълков, много дълбоки разговори за Оруел. Като стана дума за превода, защото моето първо сблъскване с западната култура беше с българската секция на BBC, където писах едни нескончаеми писма, за които им се извинявам на хората, които са между нас все още, с молби поне да ми не изпращат... сте завършили като Георги Марков, което да, е положително. Да ми изпращат писания и така нататък. И Павлина Джонс и Ани Арнолд бяха тези, които непрекъснато ме заливаха с чужди списания и ми разказваха много за радиодраматизацията на по превода на Петър Увалиев, пращаха ми и така нататък. Но това беше много, много хубаво. Господин Игов, общо взето прехвърлям топката, защото наистина Оруел е така чудовищно актуален в наше време. Ние това от много години, разбира се, си го говорим, но сега някак си тази безнадежност на случващото се в някакъв смисъл ни залива още по-конкретно. И наистина има някакво известно пророчество, колкото и да не вярвам в литературните пророчества. Аз за безнадежността бих казал нещо малко след това, но колкото до новите издания, разбира се, Оруел е много актуален, но в случая има и така
и по-банален повод за този издателски интерес. Изминаха 70 години от смъртта му и няма вече авторски права. Разбира се, Оруел е много превеждан и издаван на български преди тази вълна. Даже струва ми се, почти нищо вече не остана. Освен аз поне не се сещам. Пътят към Уигънския кей не е издаван и всички ако есета, не греша. И не всички и не есета, всички да. Есета. Има едно томче с есета. Би било хубаво да се преведат още, защото неговата есеистика действително е много интересна. Чисто журналистически, ако искаш да научиш, грубо казвам, как да пишеш, това е... То е в някакъв смисъл изобретател на есето за мен. Да, между другото, едно от нещата, за които най-много го ценят в Англия, е именно за ясния стил. Кристално ясен стил. Но искам да кажа две думи за този феномен, в който напоследък се появяват нови издания в нови преводи, почти винаги в нови преводи. Новият превод е много хубаво нещо, когато действително внася нещо ново. И когато съществуващият превод е езиково устарял или просто не е достатъчно добър, защото и това се случва. Или пък когато самият текст предполага различни интерпретации, както е най-често в поезията. Сега, в тези случаи отново по-скоро мотивацията е в правата. Някое издателство държи вече правата на вече съществуващия превод и затова се поръчва нов. И на мен ми се струва, че когато се появяват нови и нови преводи по чисто търговски съображения, ето 1984, вече може да се чете в три различни превода на български, никой не може да спре издателите да го правят, но това като че ли по-скоро малко обърква читателите. Да, всъщност това не е ли пак една от темите, които той казва, да държиш, т.е. Фицджералд казва две различни теми в главата си, да вярваш и в двете. Всъщност, защо се налага да пренаписваме нещо, което... Ами така, аз веднага ще кажа, защото съм децвик и от преводателско семейство. Те се... Променя се и български език. По-скоро оригиналите не се променят, но български език се раздвижва в хубава или лоша посока. Тук не смея да коментирам. От друга страна, естествено, мен ми измъчва как ще надмогнеш превода на Кръстян Дянков, говорихме си, Надя Сотирова, Блага Димитрова. Цялата тази общност от хора, дълбоко просветени интелектуалци и водещи фигури в обществото. Но това е, както се казва, въпрос, който ще продължим след малко, защото за новите преводи на двата знакови романа на Оруел, Фермата на животните 84-та, които излязаха в първите дни на тази година, са с корици от художника Дамян Дамянов, с него се срещна екипът ни, след това продължаваме разговор. Причините да работя върху Оруел са две. Едната е свързана с закона за авторското право, тъй като през януари месец 2021 изтекоха правата върху всички творби на Джордж Оруел и те стават публични, което автоматично означава, че всяко издателство може да превежда и издава всички творби на Оруел. А другата причина е много лична, тъй като това е един от авторите, които съм чел през годините и смятам, че той е един от важните, формирали ме като човек-писател. Смятам за много важно всяка визия, всеки поглед върху едно издание да бъде обновяван през годините и той да бъде в крак с времето, в което живеем, тъй като има, разбира се, непреходни стойности, има непреходни автори и техните текстове, какъвто смятам, че е случая с Джордж Оруел, за жалост. Говоря за самата история, за сюжета, но в същото време, нещата около нас и светът са много динамични, развиват се по такъв начин, че всеки ден представям нови и нови предизвикателства да бъдеш интересен, атрактивен, модерен и в крайна сметка да говориш на съвременен език на хората, които всички ние надяваме се да имат шанса да се запознаят с творчеството на един такъв голям писател. Това, което опитах да направя с новите две издания на 1984-та и Животинската ферма е да опитам да синтезирам онзи език специфичен за Оруел в точно тези две произведения. Той е доста остър, доста тежък, директен, обрисува един свят, в който е много тежко предупреждение към всички нас, които не бива да позволяваме това нещо да се случи, не бива да позволяваме дори да се доближим до подобен сюжет, в който властта е абсолютна, тоталитарна, измазва отделната личност. Аз сме били на няколко пъти много близо до такава власт и разбира се това, заради което е важно и заради което трябва да се
препрочита и да се препоръчва на тези, които още не познават този автор, е плашещата актуалност, разбира се. Затова и поредицата на тези две книги са толкова динамични, дори бих казал агресивни до известна степен, тъй като те смятам, че отговарят на текстовете. За разлика от други две корици, които имах шанса да правя за същия автор, на други две произведения, това са Глътка въздух и Не оставя спидистрата да увехне, където монологът на героя е доста по-тих, вътрешен, и героят е много различен от Уинстън, на главния персонаж в 1984, или иначе казано, този, който смята да пробие системата с глава. Дамян Дамянов, тесен визуален специалист по Орел, на две различни издателства, общо 4 корици, наистина шанс за един художник. Но, господин Вълков, връщам се към разговора ни за Орел и епохата, в която живеем, и по какъв начин тази литература ни влияе и е адекватна на случващото. Сега също като вас, нощи до 4 сутринта гледах Капитолия и тези герои на Фенимор Купър, които нахлуваха и излизаха отвънка. За съжаление, влияе до някъде повърхностно, според мен, защото в един момент медийно ние се изчерпваме, поне това, което аз наблюдавам през годините, защото то от 2017-та тръгна една вълна на големи продажби и всичко се някак си се събира в образа на това какво той е познал и какво не е познал. И ако не е познал за религиозните войни, защо не е познал и как е възможно да не е познал, или ако не е познал за национализма, ама то антисемитизъм, а къде е, Тоест, неговото истинско желание, поне според мен, това, което аз съм слушал, по-малко чел, но чел есетата му, е едно надникване в човешката душа, което е много интересно. Признавам, че от него, преписвайки някои от есетата му, особено есето за Слона, няколко пъти, мисля, че можеш да се научиш това, което аз исках да се науча как да пиша, но и много други неща. Защото ако гледаш какво е познал и какво не е, влизаме в една класация на потребителските търсения и лесно можем да стигнем. Примерно, знаете ли, че когато неговата 2017-та, 1984-та книга имаше страхотен ръст на продажби в света, другият подобен ръст на продажби в щатите, другият подобен ръст беше в Южна Корея на презервативи. Защото тогава отмениха декриминализацията на изневярата в Южна Корея, която се наказваше с 2 години затвор. И изведнъж... Тоест, хората избраха свободата. Тоест, това повърхностно вглеждане в едно брой продажби или какво е познал или какво не е познал, не мисля, че донася каквото и да било. Абсолютно съм съгласен, господин Нигов, с казаното от вашия партньор в случая, защото наистина тези прогностики, които ние търсим в литературата, са често една фантазия. Тоест, 100% фантазия на тяхното конкретно съвремие и те дават едни възможни насоки. Но той като с Мишел де Нострадам, нали, който казал, два народа ще се срещнат на война, но само един ще победи. Очевидно става дума за руско-японската война, както сме одяла от 1901. Да. Сега, вярно е, че Оруел отдавна е печетен като пророк и сам си е виновен отчасти за това. Макар че през предишните десетилетия той е повече четен като пророк в източа и Централна Европа, англичаните го читат по-скоро като сатира. И ние може би имаме тук една такава читателска традиция да го виждаме в много засилени мрачни тонове. Да, той е доста мрачен, но не и безнадежден. Дори 1984-та не е безнадежден роман. Аз го преподавам на студентите си и винаги забелязвам как те забравят този послеслов в самия край, в който се говори за Newspeak, за нов говор. И той е написан... Нарочно забравен. Той е написан в минало време като някаква историческа бележка. Да. Тоест, ние трябва да си представим накрая, че някой го пише след като е рухнала цялата тази ужасна антиутопия. И човека сам се бори да го има това послеслов. Някакъв
смисъл. И тук това е обаче много ироничен. Много ироничен похват е това. Напомнете го този послесловие, защото и мнозина от нашите зрители. Това е като една бележка под линия на края относно нов говор, от която някак си трябва да стане ясно, че един друг свят съществува след този, който е описан в книгата. И тук много, много добре личи иронията на Оруел. А колкото до неговата надежда, защото има и такава, и то извън тясно политическите измерения, там нещата са ясни. Той е ляв социалист, симпатизира на Троцки, но в един по-общ план неговата надежда е свързана с природното. И това мисля, че е много важно да го забравяме. Убеждението, че у всички нас има едно такова ядро на природното и естественото, което е последната крепост срещу контрола и манипулацията. И че в крайна сметка обикновеният човек с всичките си достоинства и недостатъци, дори може би именно повече заради недостатъците, е неподатлив на тиранията, просто защото иска да живее. Да. Пък и дай да не забравяме, че за да продължа, той го пише в един период, в който вече се усещат... се усеща влиянието на болестта. Не случайно някои от анализаторите намират едни грешки, фактологически и така нататък. Тоест тази нотка, това желание за жажда за живот, много интересно се прокрадва, в, поне за мен, в някои от редовете му. Е много тези черни краски, за които говорим, че ние сме свързани. 1984-та черно. Всъщност ние много го харесваме чисто и регионално, и народопсихологически Оруел, защото той е много близко до нашата депресивна гледна точка към света и това, което предстои, и конспиративни теории, и всичко останало. Още повече, че и закърмени в така класическата соцфантастика, научна. Там също, ако се замисли човек, водили сме много такива разговори, чисто така подтекстови, те подготвят именно това за края, за депресията, Лем, Стругацки, че дори Рей Бредбъри, нали, в някакъв смисъл, ако взема марсиански хроники, което, разбира се, много далеч от Оруел като жанр, но ние сме подготвени някакси да го приемем и да кажем, ето. Така е, но в същото време можем дори да се запитаме дали българският опит до някъде не потвърждава тези надежди на Оруел. Аз винаги съм смятал, че в България и заради това тиранията не върви чак толкова и не прониква толкова дълбоко, колкото в други страни. Заради този земен, ако ще те малко селски дори и над. Накрая ще влезем и ще изиграем филмче Куро. Да. Което е много странно. Някакси тези големите цивилизационни сгромолясвания, предречени в кавички от големите класици. На нашата почва е този надпис на паметник, до паметника на патриархите ми. Даже ето това, с което започнахме тази френска новина, това културно сгромолясване, което пълни страниците на всички вестници и сайтове във Франция последните няколко дни. Това на територията на България не сме се сблъсквали с подобен казус. И да, не можем да проумеем за какво става дума. Там е война на световете. Какво остава неизказан? Последен въпрос към вас, господин Нигов, от книгите на Оруел, който всички считаме, че познаваме вече пък прекалено добре. А на мен се струва, че не е точно така. И той доста е издаван. Дали са прочетени другите книги, които не са толкова популярни, в това не съм чак толкова сигурен. Аз отново бих апелирал да се четат повече есетата му. Наистина, доста поговорихме за тях и за стила, но те ще са особено интересни и на всички, които искат да научат повече за онзи период, за край на 30-те и 40-те години. И те, мисли си, все пак разкриват това от в известна степен светлина, в която не го познаваме толкова добре. Много ви благодаря, господин Вълков, господин Нигов. Винаги една тема като Оруел, нови издания, преводи и смисъл е добре дошла и препоръчваме нашите зрители да четат Оруел, варианти, дал Бог. Благодаря ви. Отиваме към Националната галерия, по-скоро се връщаме там, защото отбелязваме 130 години от рождението на художника Никола Танев с изложба, наречена На път. Александър Гюзелева е отново на пряката ни линия.
Здравей отново, Дими. Във връзка с предишния вашия разговор за Оруел, мога само да допълня, че Никола Танев става жертва на съвсем реалната тоталитарна система в България след 1944 година, когато е хвърлен в затвора. Това прекършва, променя живота и творческия му път, разбира се. Но тук се връщаме към светлите периоди от живота на Никола Танев, от пътешествията му из Европа, Париж, Венеция, Берлин, Мюнхен, Краков и още много места. Ние заедно с Иво Милев и Яра Бубнова сме точно пред картини пък от България. Карлово, те са много добре известни на нашата публика, слънчевите картини от Карлово. Здравейте, на добър час на тази изложба. Иво Милев е нейн куратор. Нека да припомним какво по обем е творчеството на Никола Танев, какво притежава Националната художествена галерия и всъщност и как е събрана тази изложба. Иво, може би първо към вас. Тази изложба, тя е строго тематична, започвам от втория въпрос, защото до сега някакси в представенето на Танев акцент заемаха големите му, мащабните му платна с всички, с тези карловски дворове, малките възрожденски улици с локации, скрити и покрити, което създаваше някаква така клаустрофобично, за човек клаустрофобичен, затворен и така нататък. Това съвсем не е така. Всъщност това е, може би, най-пътуващия български художник, а не само художник. Просто той целият живот преминава за него в път. Половината от изложбите, които прави, той прави 55 изложби, приживе половината са в чужбина. Какъв обем от творчеството му притежава Националната художествена галерия? Доста. Ние притежаваме това, което е прекрасно, че притежаваме и живописните платна на Танев, тези, които са широко известни, притежаваме много голям негов архив, който е изцяло визуален също, тъй като той и в писменици документи винаги включва рисунки, някакви изображения, автопортретни. И идеята на тази изложба да се включат тези неща, именно като дневник. Аз ви прекъснах. Продължете. Идеята на изложбата беше да се покаже точно този Танев, пътуващия Танев, неговия периметър на пътуване в Европа. Той почти не се интересува от нищо друго. Той е такъв европоцентричен човек. Живее дълго време в Европа, излага там. Всъщност, обаче винаги той е такъв пътешественик, който се връща. Имаме и други български художници-пътешественици, като Борис Георгиев, например, който не е в типичния случай пътешественик, който ни го чака никъде и някой да се върне. Танев винаги се връща. И вдъхновението мога да му кажа, че всъщност наистина е България. Той разпознаваем става за приятелици, колекционерици си, меценати си на Запад, именно с нещата, които прави тук. Това не значи, че не рисува неща и от пътуванията си, които основно, това са малки скизи, скици и така нататък, които основно представляват основна част всъщност на експозицията. Да поговорим за архива, който споменахте тук. Иво, преди малко Иво Милев ме разведе, видяхме писмата му, а също така и спомени, които са рисувани, така са заглавени спомени от пътешествия, които са рисувани кога и доколко са различни като стил? Да, 50-те години, когато след като излязъл вече от затвора, от това и неразбрано за него затворничество, всъщност той се парализира постоянно, все повече атрофира още цялата му двигателна. И това, което прави, той пише спомените си. Но въпросът е, че той ги илюстрира, много богато ги илюстрира. За съжаление, в изданието на двата тома на спомените му тези илюстрации не влизат, което е всъщност голям пропуск, защото наистина илюстрациите са изключителни и много богати. Госпожо Бубнова, как дълго подготвена изложба, предполагам, и с съгласието и съдействието на частни колекционери? Как се подготвя такава изложба? Такава изложба се подготвя първо с голямо желание и второ с познаването на частните колекции, което е много важна тема въобще за художествената сцена в една държава. На мен ми се струва, че предложението на Иво Милев като куратор беше страшно уместно. Художникът на път, пътуващ художник в годината, в която ние всичките не пътуваме и непрекъснато съжаляваме и си припомняме и вадим нашите спомени, нашите меморабили. Обикновено това са снимки, разбира се, днес и си размахваме измежду приятелите тези неща. Бях там, бях еди къде си. Де-факто Танев прави точно това. Той не просто пътува, на него му се иска да сподели това, което е видял.
красивите сгради, различните хора, някакви характерни ситуации. Нещото, което е до днешния ден част от нашата логика на съществуване в по-големите пространства. Много съм признателна на Иво Милев за това, че ни свърза с колекционера, който притежава доста от работите на Никола Танев. И тук можеше да се получи не само разказ за художника, но и разказ на избора на колекционерите, какво и как, по какъв начин да събират в своите колекции. С участието на целият екип на Националната галерия, в частност лаборатория по консервация и реставрация, тази изложба придоби характер, който виждаме сега. Някои от нещата са така, както Танев ги е представил и ги даже подарявал, и си ги запазвал и ги е съхранявал, а някои неща са представени точно в тая логика, в която ние сме свикнали да виждаме спомени от различните места. Едни малки фрагментчета от тази реалност, за което ти би искал да не забравяш никога. Ми се струва, че тук има диалог между по-представителната логика на колекционирането от една държавна институция и много по отворено, освободено и индивидуално колекциониране от частно лице. Вървим към финала на нашия разговор, обобщение. Какво съпътства изложбата? Какво могат да научат посетителите? Изложбата беше планирана за отваряне миналата година. Отваряме едва днеска за посетители. Тепърва те ще научат за допълнителните мероприятия, които ще има свързани с нея. Нека това остане за нататък. Така че благодаря. Добре. Има и каталог. Изложбата има каталог, който все пак, който е също вид един албум на пътувания. И в този смисъл е приятно, поне за тези от нас, които обичат да си припомнят къде са ходили някои неща, които и ние разпознаваме. Искрено препоръчвам тази изложба. Нашия екип успя да се, едни, може би от първите, които успяха да разгледат, ако не цялата, поне части от нея. Искрено препоръчвам на нашите зрители да дойдат в Националната художествена галерия в Двореца и да видят изложбата На път на Никола Танев, посветена на 130 години от рождението му. Предполагам, че и както в другите галерии, в които бяхме до този момент, галеристите споделят, че интересът към изложбите е засилен, откакто галерии отвориха врати. На добър час. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Изключително интересна и много стойностна изложба. Маестро Найден Тодоров вече е тук, но той ще ни озари със своето присъствие след малко, тъй като преди това ще представим тази вечер от 19 часа в театрална работилница с Фумато, премиерата на Белия плъх. Съвременната американска драматурка Мария Айрин Форнес е авторът на тази пиеса. Нейната пиеса се поставя за първи път в България. Вижте повече. Я виж ти, какво ми е донесъл щъркелът. Аз ли би на кун? А тропика мун? Пиесата всъщност за първи път се поставя в България и понеже ние я преведохме, се съмнявам, че тук е позната. Въпреки, че в чужбина е много известна. Аз искам да благодаря на професор Маргарита Младенова и професор Иван Добчев за възможността, тъй като доста дълго време търсихме пространство, на което да я поставим и те предоставиха тази възможност. Това, което за мен беше най-важно, е темата за самотата, темата за невъзможността да се свържеш с другия, да се свържеш с себе си. И това е тема, която и мен лично ме вълнува в личен план. Песен и музикален съпровод от Изидора. Има една тема, която е основната тема. По принцип всички казват, нали, че колкото много желаеш едно нещо, то някой ден ще го получиш. А при нас темата е обратната теза. Колкото, ако се откажеш от това, което много желаеш, някой ден ще го получиш. Така че това са две теории на една и съща теза. Едното е кога колкото много искаш, толкова тогава ще го получиш, а другото е когато се откажеш да искаш дадено нещо, толкова силно, тогава ще го получиш. И при нас основната тема е, че ако се откажеш от нещо, което прекалено много искаш, в крайна сметка можеш и да го получиш. Тук авторът е искал да изобрази
Тук авторът е искал да изобрази пикът на своето творчество. Надяваме се, че на хората им се гледа театър. И аз мисля, че наистина на хората им се гледа театър. И заради това, към това дали ще имаме публика или не, не се притесняваме, ще имаме публика. Въпросът е тя колко е отворена да види това, което ще види. Пожелавам публиката никога да не изгуби желанието си да идва в театрите, независимо дали салоните могат да бъдат пълни или не, тъй като той винаги ще е от значение. Всичко е честно във любовта и войната. Звездни солисти гостуват на Софийската филхармония, както ви наметнахме по-рано в нашето предаване през тази година 2021. Очакваме едно голямо развитие в посока нашето облагородяване през хубавата музика. Аз, кой е по-подходящ за тази работа, от майстор Найден Тодоров, директор на Софийската филхармония. Добре дошъл, много се радвам. Добре, заварих. Изключителни имена, изключителни събития, които предстоят. То от днеска се започва и с Георги Черкин и неговите изпълнения, но от тези, които предстоят да дойдат и ги чака тежката карантина, която следва за тях евентуално. Естествено, аз не мога да започна с Хуан Диего Флорес, който ще пее за българската публика за първи път другата седмица на 14-ти. Фигура. Да, предвид всички тези ограничения, които са свързани с пандемията и това, че не можем да ползваме повече от една трета от капацитета на залата, сме преместили концерта в НДК, за да може повече хора все пак да го видят. Аз вярвам, че това ще е едно от събитията на годината, несъмнено, но въобще не единственото, естествено. Предстои гостуване на Юлиан Рахлин в края на месеца. Искате ли първо да чуем обръщението на Хуан Диего Флорес към българската публика и след това да продължим към Рахлин? Вижте. Hello, I am Juan Diego Flores and on the 14th January I will be in Sofia, Bulgaria for my first concert with the Sofia Philharmonic Orchestra and maestro Christopher Franklin in the National Palace of Culture. I can't wait to sing for you. See you there! Чудесна работа. Да. Абсолютно много хора ми задават въпроса. Сега той ще пее ли с китарата или не? И това са вече тесните познавачи на това. Абсолютно. Това е едно от големите ни събития, разбира се. Освен него очакваме Юлиан Рахлин, както казах. Също така ще ни гостува един голям български диригент, който живее в чужбина, Росе Миланов, в началото на февруари. А средата на февруари имаме едно ново гостуване на един феноменален, може би за мен най-добрият цигулар в света, Максим Венгеров. Прекрасен, изключително. Да. Аз съм много щастлив, че преди няколко години той като дойде и каза, че толкова му харесва, че пак ще дойде и си удържа на думата. И сега го чакаме с огромно нетърпение. И правим и една друга закачка. Постарали сме се много, страшно много да засилим пианистите и цигуларите през този сезон, опитвайки се да върнем настроението на хората, тъй като през последните години забелязахме, че основният интерес е към тях. И от една страна имаме две големи имена, титани в пианистичния свят, Елизабет Леонская и Марта Аргерич, които ще гостуват съответно средата на февруари и средата на март. От друга страна обаче пък отиваме съвсем в друга посока с изключителни цигулари от младото поколение, например, Рей Чен, който в момента, аз не знам точно как го прави този човек, аз смятам да си поговоря с него. Той е някакъв вид инфлуенсър. Всички млади хора по света следят с огромен интерес той какво прави. Като пусне нещо в Инстаграм или в Фейсбук, след половин час има няколко десетки хиляди харесвания. Не знам как го прави, но ние ще се получим от него, когато той дойде. Ма точно от него, ето, виждаме го в момента, то от него трябва да се получим. И те и сестрите Кардашиан като пуснат има такова, но мисля, че този е доста по-стойностен като фигура и присъствие. Също така имаме гостуване на Мидори, за което аз съм много щастлив.
тъй като беше много трудно всъщност да я докараме тук. Тя непрекъснато имаше някакви проблеми с нейното идване. И съвсем случайно се случи, че преди около месец аз имах концерт в Истанбул с нея и зарех въпроса: ти сега защо не щеш да дориш в София? И се оказа, че тя още не знае, че не знае, че не иска да дойде. Веднага се обади на нейните агенти и нещата си дойдоха на мястото. Имаме гостуване на големия в момента цигуар Даниел Хоуп. И аз съм много горд, че успяхме да организираме това гостуване. То ще бъде през април, когато ще гостува и големият диригент Томас Цетмайер. Всъщност, като казвам големи диригенти, тази година сме се постарали и за големи диригенти. Фредерик Шаслин ще гостува в началото на март. Жена, диригент номер едно в света, Марина Осоп, ще гостува пък в края на май. И аз съм безкрайно благодарен на това, че тя се съгласи на това гостуване, защото тези, които са в топ-5 в света, по принцип оставят винаги страни като България малко по-въгъла. Но тя реагира по един изключителен начин и аз съм много щастлив, че ще можем да я покажем на българската публика, не само да гледаме по телевизията. Така че общо взето сме се постарали, разбира се, български изпълнители Светлин Русев, Александрина Пендачанска, Людмил Ангелов, няма как да ги пропуснем, Лия Петрова, да, Марта Аргерич. Разбира се, да. За мен това е, може би, как да кажа, едно от най-големите ми постижения въобще като директор на Софийската филхармония, че успяхме да я убедим да дойде в София. За мен ще е изключително възможно, защото аз съм голям нейен почитател, много плочи, които са записани, защото са с много хубаво качество. Страхотна пианистка. Абсолютно. Въобще постарали сме се наистина да имаме от една страна големи звезди, от друга страна обаче сме се постарали и от към произведения, да имаме произведения, които наистина да впечатлят хората. Също ще да питам, да. Разбира се, имаме произведения и за така по... елитните ценители, камерна симфония на Шонберг, на Цимлински, на Шостакович. От друга страна имаме Моцарт Реквием, имаме испанска симфония от Лало, симфония на Бетовен, в смисъл все още сме в годишната на Бетовен. Да, да. Така че ще има да послушаме Бетовен още от тази вечер, като започнем. Не случайно започваме годината с Бетовен, с Лунната соната. Така че постарали сме се. И което е много голяма гордост за мен, като говорих с колеги от Австрия, от Германия, всички казват: добре де, в тази криза как успяхте? Еми, истината е, че човек просто не трябва да се предава. Човек не трябва да се предава. Ние набрахме една инерция през последните години и в момента големите артисти вече, и аз трябва да кажа тук, да изкажа моята благодарност на артисти от една страна, като Анджела Георгио, като Диана Дамрал, които след като дойдоха тук, започнаха да популяризират българската музика и българските музиканти. След гостуването на Анджела Георгиева, например, ми се обадиха страшно много агенти на изпълнители, които аз търся, които преди това ми бяха отказали те да дойдат тук и казаха: госпожа Георгиева се обади специално, че не е за изпускане. Нали? Няма как да не сме благодарни за такова нещо и благодарение на реакциите на подобни хора ние можем да радваме нашата публика, а нека да си го кажем и нашите музиканти, защото за нашите музиканти е страшно важно да работят с артисти от такъв ранг. То веднага се повишава и цялостното ниво. Абсолютно. Това е съвсем друга е мотивацията. Да. И всъщност ние тогава разбираме качеството на нашите собствени музиканти, защото тогава те наистина дават максимум от себе си и ние виждаме, че всъщност можем да сме горди с тях. Да, и това е факт и наистина впечатляваща тази палитра от имена, от тематични посоки, от композитори и така нататък. Вие изкарахте една много трудна година, както всички, разбира се, но пък особено за така филхармоничната музика беше много грубо. Да, да. Но в същото време се откриха и някакви нови пътища, тъй като надали ще паднат съвсем ограниченията. Ще направите ли същото, което направихте, примерно, и с Ломо Минци, и с много други, т.е. две вечери поред, за да могат повече хора да се насладят на такива имена? Абсолютно. С някои от артистите вече приготвяме втори дати. Други от тях, които по технически причини не могат да стоят повече дни, защото календарен, въпреки кризата, е запълнен, се договорихме в момента, в който се запълни концерта, да отворим генералната репетиция за публика. Така че ще станат всъщност два концерта в деня. Това нещо се прави и по света. Аз дори като студент на времето във Виена много печелих от това. Нямах пари да си купувам билети за нормалните концерти, а винаги генералните репетиции бяха на четвърт цена за такива като мен. И общо взето така успях да видя едни от най-големите артисти по света, а впоследствие да се запозная с тях.
Също така, разбира се, залагаме и на стриминга. Ние още през лято започнахме с Минчо Минчев, с Веско Шкенази. Ето сега Минчо Минчев пак ще дойде, но този път се надявам повече хора да могат да го видят на живо, тъй като през лятото рестрикциите бяха още по-големи, колкото и да е странно. Но ние залагаме и на стриминга. Още повече ти установихме, че благодарение на тази нова инициатива наша, окей, нова на няколко години, имаме страшно много публика и от други страни по света. Еми, да. И как да кажа, това ни дава някаква гордост, че все пак на хората им харесва това, което правим и го следят. На финала на нашия разговор разкажете ни и за така вашата телевизионна авантюра на концерт с БНТ 2. Ами, всъщност на концерт с БНТ 2 от една страна е осъществяването на една моя мечта още от детските ми години, когато гледах концертите на Ленар Бърнстейн, неговите детски концерти. От друга страна, за мен това е един шанс да покажа на хората, които не са типичните фенове на класическата музика, колко много тя не е страшна и колко много е интересна. И да им покажем, че тези композитори, Бетовен, Моцарт, Чайковски, Малер, Бърнстейн, не са някакви страшни хора, имат живот като всичките нас, имат своите несполуки, своите успехи, но и своите, как да кажа, авантюри в живота. И когато човек види интересните неща, които обикновено ги няма в официалните им биографии, изведнъж и музиката им започва да звучи по различен начин. Да, и това, което много правилно казах ти, Бърнстейн, защото аз го гледам в опоение тези курсове, да ги наречем най-общо и продължаваме. И то е вълшебно нещо. То наистина започваш да чуваш и да разбираш. Абсолютно. Много се радвам, че ще направите такова нещо. Аз съм също много щастлив и се радвам, че, как да кажа, благодарение на БНТ, тук е момента да благодаря на БНТ, ние имаме възможността да направим това нещо и по този начин това, което прави не само Софийската филхармония, но което правят всичките български музиканти, ще намери повече отклик в сърцата на хората. Точно така е, много и благодаря. Вие гледайте на концерт с БНТ 2 всяка последна неделя от месеца в 5:30 след обяд. Защото сутринта не е редно. Благодаря ви, Месо Тодов. Ние продължаваме, както се казва, във ваша посока, тъй като тази вечер от 19 часа заедно с Софийската филхармония пианистът Георги Черкин ще представи обичани и не толкова популярни произведения на Лудвиг ван Бетховен. Диригент е Константин Илиевски. Вижте повече. Този концерт беше предвиден точно за рождения ден на Бетовен, който е на 17 декември и ние имахме запазена дата за залата, точно на 250 годишнината, точно на самия негов рожден ден. За съжаление, заради COVID се отмени този концерт за 7 януари. И въпреки всичко се радвам, че ще имаме шанс с маестро Илиевски и Софийската филхармония да го изпълним на тази дата. За мен това са две много любими произведения, които ще свиря. Едното е петия концерт на Бетовен, императорски. Той може би един от най-хубавите, най-дългите концерти на Бетовен, най-така монументалните. И другото произведение, което ще свирим, е Лунната соната на Бетовен в един мой аранжимент за пиано оркестър. И трите части. Третата част е особено бравурна и трудна и се радвам, че ще имам шанса да я поставим. След тези наистина две шедьовърни произведения за пиано, които свири Жоро Черкин с нас, Лунната соната и може би най-известният концерт за пиано, Пети на Бетовен, реших, че е хубаво за публиката да има и нещо все пак, бих казал, непознато за българската публика, може би до известна степен провокиращо, защото когато човек, професионален музикант, види една програма на Бетовен, той очаква, че ще познава всички пиеси. А специално тези две пиеси, които съм избрал, овертюрата «Имен ден» и «Поздравителен менует», всъщност така би трябвало да е, може би, правилният превод, са пиеси, които не се изпълняват чак толкова често и ми се струва обаче, че имат една прекрасна връзка точно с празнуването на рождения ден на Бетовен. В преносен смисъл, нека да си представим, че ние по този начин му пожелаваме честит рожден ден. За мен е
тези хора, които ще дойдат на този концерт, са истински ценители на музиката и хора, които разбират, че изкуството, особено в тежки ситуации, има нужда от тяхната поддръжка. Ние просто имаме чувството, че има смисъл това, което вършиме, когато имаме възможността да го представим на хора, които ще го възприемат и ще го носят със себе си. Мисля, че и публиката, точно както и ние, музикантите, в момента възприема всеки концерт като един голям празник. Заради това съм и изключително благодарен на Софийска филхармония и специално на маестро Найден Тодоров, че ме поканиха за този концерт и в този сезон, защото аз се опитвам също по този начин, по който работя, да създам възможно най-позитивната атмосфера, тъй като смятам, че публиката ще усети този импулс. Това беше всичко от нас за днешния ден. Гледайте ни утре, когато ще дадем дължимото в разговор за актьора Филип Трифонов, който ни напусна така неочаквано вчера, както и за писателя и драматург Георги Данаилов. Отбелязваме негова годишнина. Гледайте ни утре, започваме в 11, а сега предстоят новините на БНТ.